А сега се връщаме на фирмата превозвач, която начислява към цената на билетите задължителната такса обслужване. Ослепителната! Ева Веселинова се среща с управителя на фирмата. Чакай да не ослепея. Ти на море го дава, значи край. Свърши за тебе всичко. Не бе, свети, като дадат тебе и просто светва ми. Да, свети! Автобусната фирма, която в момента обслужва линията София-Пловдив, през 2016 година участва в обществена поръчка за тази дестинация, като предлага цена на билета от 6 лева и 86 стотинки. Веднъж спечелила дестинацията София-Пловдив, фирмата решава да добави към цената на билета такса обслужване за 7 и нещо. Какво ли ще обясни управителят на автобусната фирма? Какво включва тази такса по принцип? Такса обслужване. В сайта на фирмата е описано подробно, че такса обслужване включва много услуги, които предлагаме допълнително. Това е една безплатна презаверка на билет, това е допълнително количество багаж, неограничен багаж. Не е сигурно! Да видим колко куфара значат неограничен багаж. Нещо не разбира. Може път служа 40 години автобусика. Ама как за първи път? В сайта на фирмата пише неограничено количество багаж. И за това тя взема по 7 лева от всеки пътник. За първи път! Да, за първи път! Сига. Има безплатни напитки и храни. Не е сигурно. Предлагате ли нещо за хапване? Не е минерална вода, нещо за пиене? Боже, за 2 часа път то не снема го по логика. Вот се така напитки безплатни, защото по дестинацията няма спирки за почивка. И храна безплатна, така ли? Да. А в автобусите знаят ли за това нещо? Да, шофьорите информират, предлагат. Като шофират или как? Не, накачване. Накачване предлагат на всички пътници, напитки и храна. Преди тръгване, да, предлагат. По принцип всички автобуси се зареждат с напитки и закуски. И не може нищо на една вода да си купим нещо, не. Аз ви казвам, че няма да разполагам с такива неща в автобус. Разбирате ли? Да. За 2 часа път не се полагат такива неща. Ние направихме няколко курса и нито един шофьор не ни предложи нищо. Това е грешка на водач. На всичките водачи, защото те бяха различни през различните пътувания. Айде бе! Да, това е грешка на водача. На водачите. Предлагате ли храни и напитки? Разбира се. Сериозно? Тези, които не са предложили, ще бъдат санкционирани. Проблемът всъщност не е, че шофьорите не са предложили, а това, че изобщо не се предлага тази услуга и хората плащат за нещо, което не им се предлага. Те се качват с по един куфар предимно, не ядат и не пият в този автобус, а плащат такса обслужване. А колко струва по принцип билета София-Пловдив? 7,05 плюс такса обслужване 6,95, 14 лева. Крайна цена. Но в договора пише 7 лева цена на билета. Да. Не трябва ли да превозвате на тази цена, ми е мисълта? Не, това е цената, която сме заявили към общината и оттам нататък всяко търговско дружество може да определя финансова политика. Всеки ден автобусите на фирмата извършват 16 курса по дестинацията София-Пловдив. Ако са заети дори само половината места, тази такса обслужване докарва годишно над 1 милион лева. А при пълни автобуси приходът скача до 2 милиона лева. Не такса, а направо златна мина. Кога изпълнявате този маршрут София-Пловдив? От 1999 година вече имаме договори с Столична община. 2007 година имаше конкурс, който го спечелихме за 8 години. Впоследствие се проведе нова процедура, която е по закона за обществените поръчки и имаме договор за нови 8 години. Тя ли е тази фирма, която печели всички обществени поръчки по най-апетитната автобусна линия? В търговския регистър, освен управителя Тихомир Асенов и брат му, сред съсобствениците е и Стефан Тутберидзе, син на Светлана Шаренкова, издател на вестник Русия Днес и член на Националния съвет на БСП. Тоест, чрез обществена поръчка сте спечелили този маршрут? Да. С каква цена на билетите?
с цената е 6,86, която сме заявили 2016 година. Тоест пътят на всеки един българин от София до Пловдив струва 7 лева. Около 7 лева. Цена на билет. Без допълнителната такса обслужване. Тази такса е задължителна към всеки един билет. Към всеки един билет се заплаща, защото не може да делиме пътниците, кой каква такса ще ползва. Отиваме в столична община, която трябва да контролира тази автобусна фирма дали спазва ниската цена, с която спечели обществената поръчка. Факт е мнението на юристите на столична община, че в случая нарушение има и съответно трябва да се приложат санкциите, разписани по договор. Уникална такса, уникални услуги! Призваваме бъдещите клиенти на фирмата да си носят чини и прибори, а шофьора лично ще готви и ще сипа храната. При такава цена на билетите не само трябва да сипва, а и да мие посудата. Значи много хитро са го измислили. Предлагат максимално ниска цена на билета, печелят конкурса за обществена поръчка, а после тихо мълко вдигат двойно цената с въпросната такса обслужване. Гениално! Съвсем скоро Ева ще се срещне с заместник кмета по транспорта в столична община, който би трябвало да упражнява контрол върху дейността на фирмата. Да, прекрасната Ева.